скулптури, които съм подбрал са специално за тази изложба и това ми е първо представяне в Пловдив. За първи път идвам тук с мои творби и за първи път пловдивската публика ще открие моята серия Рокли, в която работя от вече 11 години. Тук обаче не е единствено този принцип да виждаме роклята и някакво въображаемо женско присъствие. Тук женското присъствие е видимо на повечето места. Да, тези, които са направени специално за тази изложба, малко наблегнах повече на анатомията. Той в другите рокли, в които отсъства женското тяло, анатомията има, присъства, но може би този етап е по-скорошния. Не знам утре как ще продължи. За сега е това. ДВМ. Отначало като рисувах, като започнах да я правя, тя нямаше име, името се дойде. Впоследствие, при един разговор с журналисти, ме попитаха и аз нямаше как. Не бях подготвен и казах Дева. И след това мъто се добави. Тя е направена от арматурно желязо. Арматурно желязо, да. Арматурно желязо е една от последните ми реализации от този материал. Много го използвам напоследък, защото с него мога да рисувам като с молив свободен штрих, така да подчертавам, ако мога да добавя, мога да изтрия, просто дава една свобода на работа. Полирената част на скулптура, това е женското тяло. По-грубата част е роклята, която като една дантела се наслагва върху формата. Това, което преди липсваше, тогава беше само грубата част, ако отсъстваше женското тяло. Сега женското тяло е на показ, видимо, и роклята продължава да съществува като аксесуар. От 1991 година живеете във Франция. Съвсем скоро ваша пластика е поставена и в публична среда. Кажете ли за това? Съвсем скоро последната. Да, иначе в публична среда, съвсем наблизо до Пловдив, първата ми скулптура, която направих веднага след студентските години е в Карлово. Последната ми работа е една дантела от арматурно желязо, поставена в градска среда на централния площад, но както преди малко говорихме, там жената и има, и я няма. Там няма вътрешната част на анатомията, тя е загатната с роклята. Една бретонска девойка, която се е втурнала в танца. Във всяка една скулптура, която правя, движението присъства. Винаги търся скулптурата, която правя, да не е в заспало положение, да има една динамика, да има едно движение, да има един устрем, една посока.